Походката е сложен биохимичен акт. Точният анализ на всяка стъпка разкрива нови възможности за диагностика и лечение на широк спектър от състояния. Представяме ви нашия бароподометър, най-модерното средство за анализ на походката и ходилата. Чрез усъвършенствана система от датчици за натиск, бързо и точно анализираме както статика, така и динамично натоварване при ходене. Започваме изследването с анализ на натоварването на ходилата в положение на покой или така наречения статичен анализ. Апаратурата визуализира в разноцветни карти разпределението на натоварването във всяка точка и зона на ходилата. Така ние имаме прецизни данни за височината на свода и претоварените области. Чрез автоматичния сравнителен анализ на двете ходила получаваме важна информация за нуждата от коригиращи действия. Единствено подобарометърът или още Pressure Plate дава уникална възможност да разгледаме зоните на натоварване в динамичния акт на ходене и неговите фази. Изследваме промяната на натоварването без индивидуални стелки, а след това и с стелки в обувките. Получаваме важна информация за баланса, размера и симетрията на всяка крачка и стъпка. Благодарение на перфектната и разбираема визуализация от прецизното измерване на натоварването, специалистът разполага с конкретни параметри за обсъждане и вземане на обосновани решения. За нас и нашите пациенти състоянието и мерките за подобряването му стават ясни и конкретни. Повече от 20 години сме новатори в областта на индивидуалните ортопедични стелки. Добре знаем, че партньорствата ще ни дадат взаимен тласък и растеж.